излизаш ли се? Долу се вижда камерата да бъде. Знаете от първия път къде сме? Павел Баня. Басейнче. Нас споделиш ли или не? Още няма, още няма. Где положение? Изсъбналки. Уникално е. И за да не ми падне батерията, поздрави разреши на всички. От мен е бат Диан. Ето е. Блаземо. 112 днеска почува. 112 днеска почува. Днеска почува 112. Не дейте звъня на 112. Да. Не бива. Тони, тук е истината, братле. Трябва да дойдеш и ти тук. Ай, хубав ден на всички от нас.